Basike Sağ gel. Bu terima. Seyir. Teşekkür hortama odamda. Ama ilk top narka onun içine dav. O da serka itak kaçıyor ki. İlk kaçıyor. Kas. sigara kaç sigara ya? Sus. Onu çok onu kika o da kambo. Kire. Yambu itak kaçıyor. Açıkın ama kasın mı? Pardon, açık. Vay şabi. Как он тебе? Как разлак? Нели мудете и чао я чела тау такива. И пан. И бажа му жандари. И жандари обажат на други жандари. Я сразу. Каты? Ну, потом я мы герам, сколько герам су айтига. Няма йоти. И обратно жандар ке даже меня носи и почел жандар до горе. Ама ты глянь, Няма. уже говорится. А? Уже говорится. Ты это познал? Пока по силочи. На каши джейтур кате, джейтур. Нато. Олом маку. Той Полени типа садияле киналки. полицай. Полицай он че това? Полицай, бе. Полицай. Я оставлю. Олуки. Как ты точно оставлю? Тоже ту махато славати. В Словенции? На край там, край на къси. Дали да му ги не айто зло. Няма делай ако обрато води. Обрато отдавали. Право оставям сингелди учия. Ама сингелен ла. Значи ви той на женса по ця канал. Може си взема цяла че си. Ту паше за канал на. На шундани Аке вра кала как е. Истината. Оцеля двоето зло, нищо. Нинде на кашо чери. Како шо? Двоето с гине. Няма. И само Словенция става. Йотко чер ставям си бе. Ама я първо той. Ами що си гине аз чуде? Ама отидаха. Ама на жека си. Това. Ама тук търженци гине двоето. Ама отидаха да ги търсят там, да видят дали са. Ама после се отбиха славянци. Откъде знае, че в Айтос пък трябва? Ами, там отидаха да проверят. Опапо къде те буча преди. Кой ще да? Кела потирне път. Трини паш. Как ти буча ти саси? Се сега ти шо? Ама как гирам, от жандар да отсирате. На старите. Да, ма не го питай нищо. Махаки, орони. С полицията, бе? Соти Айша дик сай. И къде ти? Киса? О, ка пала да му дикаро. Кой? О, уко папус. Ама о шопари му делала. Калела. Абе, пучко, Я манджала о питай, шопари. кой бе? Кой? С колата отпред на полицайите. Пред колата, кой му? И тъй го дай. Ама нищо. А ако жантара, кой трябва да? Полиция стара ке соде. Мама, Идеално. ало, отгъте, вчера. Вчера, ало, ама, ожанал първото обаче на помощ кива. Почини диета. Я тя той тя няма го, той тя огърта. Къде кръти кила, ма? Това. Ама той тя няма. Тук е кила ожанал. Някакви перални вика крадещето. Не да ви купира на чуна, на тегла чуна. Пирални сте. А да, шопари. Преди 2 години. Кой му липче ще? Както подарък. Значи, тя ке му липчи. Вичу, бъди ми 3 мотипа. Так, хари, леко, дълги. Обаки, тя обяв, как им чека, не обаки чурна ма отики са. Как диримо параска диримо. Помни ги те са работи. Умрява той. И ще това вида ке варни, той жени са. Женава. Шаа кера се. Видя, това толкова, какво са? Варема керла, малушава на труда, към. Ще разберема керла. Няма, имам птими, чета отдада да. Ама ти чай виновна. Удя мангас. Чай, отдата кела, буйка мама и макоя кела, вида кела кела. Да, пахалка пило. Ти изида шаа кера се. Као идея, чакайте. Днеска с понеделник, сега. Като се донат, ще се разберат. Няма ли чана да работа? Тума, ма хайде ти жал да мама. Чана май. Чува, бар моманки ба, медиумно съм я тепца.
O idare Aa. zaten kilo. Kumangi süslü bari kumangi. Orası ama. Bu da uç taşı yardılar. Asıl zam ne işte Yer olur. kaçırdılar orada. Nasıl? Bir kere icra tuğum arı amındı. Bu da o kaşı amik yapıp bağlı. Bir de et bir de. Kaşı o parça. Yürümek kere sanırım. Ha. Riskli bu. Ama mesela sana akıyor akıyor. Yürümek yağmur. Bu da bir şey tamam. Ne oldu yağmur. Tanesi çok kötü kalıyor. Bak mesut robotu. Çeşitli mu, aşka kadar. Ona ne pete, to je ti kažem ovdje, za motorstva. A kjero možda svaki kjera skima, ništa. Ha? Svaki kjero možda. Bar kao tu kad da mrdeš, kad dora ja znam kada ti pati. Başaraltı. Ja kan ne čakati. Anne abi tek gidiyor. Bıçalı da gel. Nevi boru bu tatlıya. Baba, Mutata kilo. konče bebina šuna. Dila. Ja djela. Ja sa paratete. Soske. Zaten kilo, zaten kilo. Te ne čorela. Te ne našao. Tek idem draka. Ah! Tanto! Gdje tu brk? Кызыл вязаный машина. А канал Буркан каким виной? Какой виной? Može nema čovjeku. Ađe, prvi čanka. Doma ne cigare, vidi. Na dela cigara na delama. Malo dela Boris. На дела, Na delama. Не дамангу на тара. Na delama pravo. I ćemo se vidjeti neke. Cigare kilo, davaš kilo na. Cigare ne da. Ya kada. Gospodin няма да да. Я бак. Сачи утре, а керат ке утре сабала. Утре сабала. Ала, утре сабала. Какая Коši struiti gene. Znači, daj mi za 20 cinke na cigaru. Почти 20 години. 40. 40 години. Какой си... Като няма да пие едно кафе, каква цигара ти да? 40 цинки ли струва кафе? 50 струва, ама старайте, и от 40 има. Не знае цигара пишу. Не. Дай да му дам ето човек на цигара. Тя знали чешма кае. А, кердова, о, направо тия са. А, бори. Кая те та? О, какви? И сама тя възможите. Да, много чуде. Само кердан ми сонда, това му трябва това му сауро мотори, дой да не мотора. Да, пригл. Пайбут. О, пригл. Алажа да, опрегил. А как ти бъдем къде ба? Бомбе. О, да, шайчер то бъде. Опро. Не разбира. Ама, то пригила бе. То не го търпали. Вика, отиде ми, подмаза ми някакви капаци, акела в кмета, кое да говори акела с мен. Ама на компютъра, акела бърка да си правиш работно място. Ти си втория кмет. Телио борка. Не знам, Станчиш къде. Санчо, ще няма да прочитам. Гара майка. Ама, утре трябва човека че няма. Трябва човек остана ми. Жапаш килин се провери да видим. Сега ми явно, че кажа за страуза. Че да карака, някакви лески хорденде. Че да живеят. Двете близначки. Събавам каража пашкиленче. Искам, ленче, да видя. Значи, не върта работата ленчето, артата. Говори за да шири. За зуби. Дай се да правим работата. Танчо, да, такова връчете ти, сама сам пред тебе. Хайде. Когато изставаме... Те две останаха, бе, ей! Две останаха, бе. Момичета, бе, от нашите. Взимайте ги, хайде. Кой не ги вземи, бе? Деца са... Нямаш ли деца, бе? Абе, са стахи. Да.
той за снахи говори. Ами аз уреждам работа. Заминавай, къде да ги карам аз те момичета. На мене коли ми трябва? 2 литра ракия, 5-6 кг вино, Виж, даже няма да 8 кг мезе. 2 литра бира. Сега не можа да се сваря, Можа да се видя с него аз. да се видите. Да види за какво става въпрос тогава. Тя да вас пащуте тя, черело лицо. Ще бър пара скали тук. А? Ще бър пара. Ами пара става. Спира калера, спирки. Ами пара става. Там нали нава. Бу. Аз. Ти бе, пусат комбе. Ти бе, пусат ком се казва. Горка се жива.